И Цаче, има специален подарък за теб, обаче първо искам да си затвориш очите. Добре. Отваряй. Да бе, това за мен ли е? PlayStation 5! Аз ще се убия сега от игра, просто нямам търпение. И само ще ти кажа, че това не е единствения подарък. Имаме си и нов телевизор. Абсурд! Так му ще да ти кажа, сега трябва да си взема телевизор, защото няма на какво да игра на PlayStation, защото аз искам, аз си взема даже и такъв джойстик и даже на тебе ще взема джойстик и ние двамата ще си имаме такива матчинг джойстици. Даже е точно в такъв цвят. Ай сега, Христо. Абе, Христо, бе! Пак говориш на сън. Знаеш какво сънувах? Че ми подаряваш PlayStation и телевизор. Скъпи, няма шанс да ти купа нито PlayStation, нито телевизор. Но Beat Drinks подаряват PlayStation 5 и телевизор Samsung. Само че при достигане на 5000 последователи в техния Instagram профил, така че отвори си телефончето, последвай ги, коментирай и... И това е. Това е. Къде ми е телефон? Къде? PlayStation, телевизор, PlayStation, телевизор Samsung, PlayStation, милиардер.